Денят отблизо продължава и сега ще ви срещна с един млад изпълнител, заразен с вируса на музиката от много малък, Стоян Петров, който ще ни представи новия си видеоклип. Стоян, дами господа, вярва в музиката като фанатик. Иска да пробуди хората и да ги накара да погледнат отвъд апатията и бездушието, безграничната вяра таму, че ще успее да покори световната поп-сцена. Отблизо Стоян Петров за реализация на мечетите и още нещо. Виждам те, даже те за твоя очи, чувам те, дори в тишината си и във всеки детайл от този свят. Сякаш оставила си нещо за мен и до всяка звезда на този град мога да видя, че ти светиш. И като вирус ще живея в тялото и мислите ти. Ще те събуждам като изстрел, ще съм дъжда в очите ти. Ще се превърна в отрова за мозъка и тялото ти. Ще те докосвам като вятър, ще бъда повече от тях за теб. Виждам те, даже те затворя очи, чувам те, дори в тишината си и във всеки фрагмент от този ад мога да видя парчета от теб. И до всяка звезда над този град ясно се вижда, че ти светиш. Само да ти кажа, че само за секунда, защото ти не знаеш тази случка. Когато давахме твоя видеоклип в апаратната, в монтажа, да се свали клипа, да мине през системата и така нататък. И колегите се чудиха около 20 минути дали да го свалят този клип, защото пише като вирус. Вирус, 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 сега какво да правим? Стоп, заразно парче, Мария. Наистина, защо го решихте да го кресе така, като вирус? Защото песента е саундтрак и трябваше да има някакъв акцент в текста, за да се запомня. А това е парче според мен, не според мен, а според текстописъца Жоро Трифонов. Това е песен за силните мъже, които навлизат в жената като вирус. Всъщност тя песен към филма Виолета, Жоро и аз. Да, продуциран от БНТ, да. Да. А как стана така, че ти да, смисъл, да направиш тази песен за филма? Режисьора Любо Попов ми се обади един ден и дори искаше да играя ролята на таксиметровия шофьор. Аз му казах, че толкова текст няма. Точно как да си мислих, дали не са покалили за роля в филма? Аз самия филм започва с мен в началото, но играя себе си. Но като актьор ми е още рано. Защо? По-добре певец. Че ти си направил актьор на сцената. Той е същото. Така е, той е съвкупно с пеенето и актьорското майсторство, но не мисля, че силата ми е в пеенето. А това ли ти е песента, с която се гордееш, или има много други, които може да кажеш? Всяка нова песен ми е любима, но чак да се гордея, не, но така, за в момента, в който я правихме, тя е стара вече на година и половина, ми беше доста интересна. А сега като гледаш клипа, между другото, тя наистина е година и половина минало, откакто сте създали песента. Да, но тя звучи актуално. Имаш ли, критичен ли си? Естествено, че съм критичен. Винаги аз не обичам особено много да си слушам песните, но... А да се гледаш след това на клипове? Не? А никога не съм присъствал на монтаж на клип. Може би това беше единственото видео, трябваше да избираме определени кадри. Не обичам да се бъркам в това. За песента. Колкото по-естествен, толкова по-добре. Песен, за Frozen. Да. За песента Frozen. Да. Тя е пък още по-стара песен, може би това е най-успешната ми песен до сега. Защото първо е списана от световен екип. Работихме с екипа на Linkin Park. Да, тя беше в топ 10 на най-добрите европейски клипове. По-различна ли е работата с все пак екип от световна класа? Някои казват, не, ние тук сме на много високо ниво. Има ли разлика обаче? Естествено, че има. Изискванията са съвсем други. Пратиха ми демото, трябваше да го изпеят, трябваше да го одобрят, трябваше да чуят мастера, трябваше да знаят с какъв режисьор се снима. Снимах с Маги Халваджан. Това е едно от най-скъпите видеа, може би напоследък снимам в България. Говоря в поп жанра. По-интересно. А всъщност си контактувате с имейли и така става връзката? Да, с агенция. Агенция. Vitality Music, Боби Иванчев.
задвижи всичко. Тогава говоря. Ти работиш и в Русия и в България. Опитвам да съчетавам, да, България. Да. Каква е разлика според тебе на музикалното отношение? Русия, Русия е мега огромна страна. Нормално е там да има от всичко по-много. Бизнес е много по-различен. Да. Съвсем, съвсем друга структура е там. Там има реален бизнес, защото могат да се развиват музикантите както си пожелаят. А добре, защо тогава според теб повечето изпълнители искат да отидат в MTV, да се развиват в Европа? Малко като че ли Русия остава така на периферията? Според мен на Запад има певци като мен. Бол. Бол. С лопата така да ги биеш, както аз казвам. В Русия не че няма, но просто някак си руската култура е по-близо до мен. От малък може би съм по някакъв начин поставям в тая посока. Баща ми, живявам в Русия, леля ми. Обещах да помахам на всички мои приятели във Фейсбук. Поздрави ги, поздрави ги. Да, и роднини, естествено. Че се написах един статус, че във Фейсбук, че ще бъда тук и обещах да помахам. Задължително как? Обещанията. И къде ти е по-интересно да работиш? Ами... Ако ти казват сега отиваш в един град, къде искаш да ходиш? На мен москвацки много ми харесва. Климата там малко ме притеснява, защото е студено. И на мен би ме притеснявало. Ето това са снимки от много години, снимки, бях в Москва, да. Но в Русия определено бих живял. Някак се чувствам спокоен. Там, там има много странен заряд. Не знаю дали сте били в Русия. Аз не съм била. На мен, не знаю, някак си културата казват, е много близо до мен и хората са толкова добри. Аз имам толкова много приятели там. И са толкова сърдечни. Аз не. Обичат българите като. Да, имат някакво по-специално отношение към нас. И аз такива хора познавам, че сякаш тук такива приятели аз нямам. Така ли? Непрекъснато комуникация. Не, дей, обещал си да поздравиш приятелите от Фейсбук и сега казваш, че. Те повечето хора, които са във Фейсбук, ами аз имам около 5000 човека, не познавам всички, но се кефя. Каква е тази снимка? Я сега, ето го Стоян, малък. 100 години. Точно така. Това работех в една телевизия и тук гримьорката ми гримира. Коя телевизия? Разкажи, разкажи. Е, Пловдивска, Евроком. Това беше преди доста години, работих около 4 години, бях водещ на едно музикално предаване. Къде ги намерихте? Не казваме. Ние това сме... са лични. Няма значение. Ние можем всичко. Това е Москва преди едно много сериозно мое участие. Аз пях в един мега голям клуб с над 6000 човека. Тук такава треска ме тресеше в хотела. Да, така да, ли си преди винаги участие? Винаги имам сценична треска. Това е Winners клипа. А говориш руски, нали? Справям се. Аз говоря руски според мен като теб. Никой не ме поправя, вокалиста на Любе. Никой не ме поправя, затова аз така бъркам окончанията. О, да, Мария ме поправи, но, постоянно. Но е, ето картината Бурлаки на Волги. Това са руски неща, това са свалени, сещам се откъде. Но руснаците им е много интересно, както и на българите чужденци да говорят с акцент. Това е адски сладко. Много екзотично. Мега голяма актриса Наталия Дроздова, имам дует с нея. Това е Толиати, града на Лада, ето едно концертно участие. Изненадахте ме с снимките. Това е моята приятелка, която се казва точно като теб, Мария Андонова. Така ли? Трябва да се запознаем. Да. Аз си издирвам другите Мария Андонова. Тя живееше в Русия, но вече е в България. Това е двореца на Екатерина Велика. В Москва. Да, виж колко много неща сме за мен. Много сериозна фотосесия. Въркулак. Работи с една от добрите точно български гримьорки. Да, точно това ще да кажа, че гримът е уникален. И Виктор Леви, фотографа. Много е важно човек да намери подходящите хора в това пространство огромно. Ще отидеш ли да живееш в, в Русия, ако ти се отдаде тази... Ти не че нямаш, но като че ли си избрал за сега тук. Гледам да ходя там и да се връщам, но бих, честно казано, бих живял в Русия. Добре, как пък приятелката ти е тук, така че за сега... Приятелка няма. Как така Мария Андонова? Тя е близка една от приятелката. Да, аз имам много приятели, но... Понякога зациклям тук, честно казвам. Заради кое? За това, ми не знаем. Може и въпрос на характер да е, откъде да знаем. Добре, как така почна работиш в Русия? Контакти, въпросната Наталия Дроздова, с която видяхте снимки, с която пея. Тя каза, аз пях на един нейн бенефис, тя казва, те трябва да те видят и в Русия. Аз съм от малък ходя в Русия, аз имам... Пял съм на Славянски базар, някакви други конкурси. Колко години беше, като беше да пееш? О, като малък. Но в началото на моето детство, т.е. идеите ми да се занимавам не бяха с пеене. А с какво? Бях решил да ставам художник. Но аз говоря 5-6 годишен. И на майка ми... Рисувал беше... си добре и... Но това, този мой талант закърня, като стана по-голям. Да, вече не мога да рисувам. Така, но едно време адски много рисувах.
Какво не си направил и страшно много го искаш да ти се случи? Много неща искам. Човек е голям, колкото са мечтите му. Аз непрекъснато Ти ли дава някакво вътрешно неспокойство, непрекъснато да искаш, да искаш, да искаш, толкова да постигаш? Ето, ако съм спокоен, как един творец би творял, ако той е лежерен и нямам лек невротизъм. Имен нов клип с танците, няма ли да имаш? Мисля, да. Това, той сега ще ти се пласира като танцор. Естествено. Искам да направя проекта с повече хора, с повече красиви хора и така, че ще имам нужда от така добре движещи се хора. Аз не мога да танцувам, между другото, но умея да се движа така, като малко. Стояне, защо говориш сега така? Най-малко съм мислила за теб, дърво че си стеснителен. Пълно дърво съм. Има и сега за дъгам, не си ли, че значи хореографите са много добри? Не, трябва да започна да ходя на танци, определено. Това е движещ се прилично, красиво певец на сцената е много така благодат за публиката. Значи ще ти трябва танцьори. Ще ти трябва танцьори. Танцори или добре движещи се хора. Да, защото може да кажем тук на хората, които ни гледат, ако искате да участвате в клипа на Стоян Петров, може да ни пишете. Който ще го след месец и половина-две, защото сега имам идея за нова песен. Искам да сменя малко този стил, в който съм бил до сега. Лежерен, такъв меланхоличен. На къде си повече? По-хулигански неща ми се правят, малко по... Dance. И то, по-небрежни, такива, от към текст, от към, изобщо от към изказ, от към усещане. За хулигански ще вземем и Мария в клипа. Знаеш как хулигански? Той класира всички ли се? Супер добре. Това е важно. Казваш, между другото, за формата, че е много важно да бъдеш във форма. Ти какво правиш, за да се поддържаш в кондиция, да бъдеш във форма? Ами, в най-скоро време отказах цигарите. Пушех лекичко. Не пушех много, но пушех по тях. А на фитнес ходиш ли? Бях започнал, но трябва да започна отново, защото подслабнах. Пея, старая се да пея всеки ден, да мисля позитивно и да се срещам с позитивни хора, защото аз съм зодия Скорпион и много така поемам от енергията на хората. Да, дори обичам да се изолирам. Аз живея сам и това ме зарежда. Абсолютно сам. Да. Какво ще пожелаете на нашите зрители? Така да като за финал, да не оставаме да бъдат усмихнати и да не се приемат на сериозно и да гледат розово на живота, защото живота е прекрасен. И да бъдат малко хулигани в живота. Нали? Естествено. Да, точно да не се приемат на сериозно. Кажеш ли си, че си сериозен певец или че си мега звезда, тотал. Публиката благодарим. Не обича да си над нея. Публиката трябва да си там, където ти е място. Да си близо. Mm-hmm. Благодарим ти. Аз също беше успех. Много...